Аз имам метална бутилка. Аз имам шишарка. Потупай по масата. С ногти направи ASMR на металната част. Давай ти с ногти. Потупай пак по металната част. Ударя в масата. Плъзгай по масата. С коя част? Корната. Направи същото с бутилката. Добре. Имаш ли други въпроси към мен? Изпусни я на масата. Последно, отвърти капачката. Кой ти каза, че е с капачка бутилка? Предположих, че има, де да знам. Може да се не е махнала. Добре, ако има капачка, отвърти. Няма капачка. Добре. Добре, кажи според теб лъжа или не? Лъжеш. Според теб какво имам? Звучеше ми нещо като зарядно. Ти казваш истината. И е метална. Ако ме лъжеш, е пластмасовата. Това искам да Добре.